колеги, здравейте! Добре дошли на стадион Хубе Фарма Арена, където Професионален футболен клуб Лудогорец дава първата за 2022 година пресконференция представяне на наши двама нови футболисти, които вие вече познавате. Клубът анонсира трансферите на Рик Джонатан и Симон Слуга. Рик Джонатан взел участие в тренировъчният лагер на отбора в Турция. Сега, разбира се, ще имате възможност да му зададете въпроси, както на него, така и на Симон Слуга, който също вече поведе няколко тренировки с Лудогорец тук в Разград. Пред вас също така е техническия директор Козми Моци и нашия преводач Стела Симеонова, която ще помага с превода за интервютата. В началото започваме с обичайната традиция. Козми Моци ще даде шала и фанелките на нашите нови футболисти, след което ще ви кажа няколко думи и продължаваме с въпроси. Welcome. Thank you. We wish you good luck, all the best and listen to the weekend. Готов? Усещате и, не? Рик, да. Бенвенит. Порче и... Микрофона по-наблизко чува ли? Добре ли? Аз какво ви казвам, нямам много думи. Благодаря ви, че сте тук. Вече както Влади го каза, до сега тия двамата са новите трансфери на Лудогорец. Си надявам да играе много добре, да помогне отбора на Лудогорец да стане шампион. Колеги, заповядайте въпроси направо към нашите нови футболисти и Козми Моци. Кой ще е първи? Мартин Георгиев, само микрофона. Ами към двамата играчи какво знаеха преди да дойдат за Лудогорец? Понеже трябва да са на различни езици, може ли един по един? Okay. First thing, what do you know about Lodogorets? Okay, we'll say about Lodogorets. Primero, ele responde, depois do Sétamo. Hello to everyone. First of all, I know a lot of things and the main thing is a lot of good things about Lodogorets. I know that we are champions the last 10 years, that it's a club that is growing and that it's always pushing forward, how in the Bulgarian league, then also in the European competitions. So it's a great thing for me. It's a big honor and a big pleasure to be part of this great club. Здравейте, добър ден. Знам много неща за Лудогорец. Те са само хубави. Знам, че са последните 10 години шампиони. Знам, че е един клуб, който расте с всяка изминала година. Знам, че всяка една година те се борят да печелят шампионската титла, също така искат и играят почти всяка година в европейските турнири. За мен е чест и удоволствие, че съм част от този клуб. Agora você. O que você sabia do Lodogorets antes de vir? Posso falar? Pode. Ah, esse é um time muito competitivo, tá sempre brigando, estamos aí para buscar a Champions League e é um time de muita tradição. Знам, че е един отбор, който е с голяма мотивация. Знаем, че всяка година се старая да играе Шампионска лига и Лига Европа и се надявам да бъда част от този побеждаващ отбор и за напред.
Здравейте, към Слуга, един въпрос. Лудогорец винаги е така бил отбор с силни вратари и сериозна конкуренция за този пост. Сега ситуацията не е много по-различна. Притеснява ли те това, че наистина конкуренцията за вратарския пост е сериозна и с каква амбиция ще се бориш? In brief, Лудогорец always has the very, very good goalkeepers and we continue the tradition and what do you know, we continue. It's not a question actually. I'm aware of that. That the competition it's big on the goalkeeping position. I have also a great goalkeeper next to me and he told me now about the story, about the history that he was making with this club. Like I said, of course, the competition it's always good in on every position, especially in the goalkeeping position. My job is only to do what I can to help the club to achieve results and to be part of the club, wherever this is gonna be in the moment. Здравейте! Знам, че конкуренцията е много голяма. Моят преди да започне пресконференцията ми разказа за неговата история и как той е бил също така вратар в един матч. Но конкуренцията е нещо много хубаво, а и това, което се изисква от мен, е да си свърша работата и да давам най-доброто от себе си. Ще направя всичко възможно, за да има добри резултати в нашите матчове. Към Рик въпрос. Вече се включи в тренировъчния процес. Какви са му впечатленията от атмосферата в отбора? Какви се по-лидизе до тим? Eu vejo um time muito forte, muito qualificado e um grupo muito unido e eu creio que vai dar bastante fruto aí. Виждаме един много силен и един много задружен отбор и ще даде плодове тази цялата нашата работа. Познава ли си с някой от играчите? Виждал ли ги е? Има ли наблюдели относно? Всеки ни си алгум до жугадорес, алгум опинял, алгум ако е задължен с жугадорес антитив? Não, não conhecia, mas... Conheci o Cicinho, né, pelo futebol dele e alguns eu acabei, como eu sabia que ia vir pra cá, acabei acompanhando aí os jogos. Не познавах лично никой, познавах само от телевизията Cicinho, но преди да дойда тук, влязох във връзка с някои от момчетата и съм много доволен. Казах ми само хубави неща и съм щастлив. От залата някои въпроси те можете. Андрей, после е онлайн. Дали са успели пък да хвърлят поглед и върху първенството и очаквания през тази година е, така може да се каже, по-оспорван от две точки разлика между Лудогорец и ЦСКА София? Въпроса? Това е дали са успели да видят първенството, какво е очаквания за първенството? Това е първенството. Because we are two points difference with the second. Porque a gente tem dois pontos diferença com o segundo. First. Okay, well, what? Yes, I'm aware of the situation on the table on the board. For sure, it's gonna be a tough second half of the season, where we need to give our best to be champions again, where we need to give our best to show that we are the best in the league, and I'm sure that with the good and hard work that we are doing, we are going to achieve that. Знам ситуацията с класирането. Предполагам, че ще бъде труден полусезон, но ние ще дадем най-доброто от себе си и ще покажем, че сме най-добрите в шампионата. Yeah. Sabemos que o campeonato é muito importante para nós, sermos campeões. A diferença de ponto está muito pouco, mas é aproveitar cada jogo e se consagrarmos para sermos campeões. Знаем каква е ситуацията, но ще се постараем да се представим по най-добрия начин и знаем, че ще бъде труден полусезон, но ще се постараем, защото целта на отбора е шампионска титла. Ако може, въпросите да са два и те са насочени към господин Клод Емоци. Господин Моци, защо се спряхте именно на Симон Слуга и на Рик Джонатън? Какво харесвате в тях? Това е първият въпрос. Не, първо се.
Еми, всеки се си гледа там да са най-добрите. Това е първото нещо, нали? И затова са тук при Людогорец в този момент, защото са много добри футболисти, много качествени, много опитни футболисти. И аз съм сигурен, че ще ни помогна да ставаме шампиони тази година. Първият ми въпрос е, ще има ли други нови попълнения и вярвам ли, че сте пред подпис с аржентинския нападател Кисера? И ми казвам, до край на месец трансферният прозорец е отворен. Лудогорец винаги търси класни футболисти и в този момент нямаме нищо сигурно. Не сме наблизко с нито един футболист. Когато нещо става, ще го разберете официално от нашия сайт. Коментира се, освен името Тисера, все пак да питаме към кои постове евентуално ще се насочи Лудогорец за подсилване. Еми, казвам в този момент, моето мнение е, че ние имаме доста футболисти, добри футболисти на всяко едно място. Казвам само, ако ние не търсиме спешно футболисти в този момент. Само, че знаете, Лудогорец винаги е селекция отворена до последния ден на трансферния прозорец. Така че ако може да направим някои добри трансфери на футболисти с много големи качества, може винаги да. На всеки пост може да има футболист. Други въпроси? Да, Яме. Въпрос е към Симон Слуга. Симон, това, че България чисто географски е по-близо до Хърватия, повлияе ли решен по някакъв начин? Или може би пък си искал да улесниш националния селекционер Златко Далич? You chose Bulgaria because geographically is closer to Croatia and you want to make it easier for the national coach? When I chose to come here to accept the offer, I was thinking about a lot of things. Geographically, maybe it's not so much closer than it was England, to be honest, if we are looking in this way. But for sure, it was a great opportunity to play against for a first division in the country. To battle for the champions, for trophies, for the European competitions, so that, and because Lodogorets is a great club, that was the main thing. Избрах да бъда в Лудогорец поради много причини и географски погледнато Англия е по-близко до Хърватска, отколкото България, но избрах Лудогорец заради огромната възможност, която имам да играят първо в първа дивизия, второ това е един отбор, който се бори винаги да бъде шампион и също така има възможност да играе в Лига Европа или в Шампионска лига. И другото, което е Лудогорец е невероятен клуб. Към Козмимоци, имаше и изходящи трансфери, освен входящи. Да очакваме ли още изходящи трансфери? За този момент може да казвам не. Лудогорец няма нито една официална оферта към някой от нашите футболисти. Но казвам, още трансферният прозорец е отворен при някои държави и както сме отворени да привличаме нови футболисти, така сме отворени и да говорим за продажба на футболистите. Други въпроси? Данил? Здравейте, към Мамот ми е въпроса. Какво е състоянието с Недялков, Туно и Гуд Гонтавеш, които контузини не ги видяха с контроли? В този момент горе-долу всички са добре. Има нужда от още малко време за възстановяване. Си надявам, че до две седмици тримата да почва пълните тренировки с отбора. Колеги, други въпроси? Последно към Моци, доволен ли си подготовката, която проведохте и това, което видях?
не трябва аз да съм доволен треньора, трябва да е доволен от работа на футболисти. Беше много тежка подготовка, това може да ви казвам. Винаги е така, зимата подготовка ще е дълга, ще е тежка. Аз се надявам да след тая тежка и хубава подготовка да си вдигнем нивото и да играем по-добре и по-успешно от миналата година. Благодаря на Козми Моци и Симон Слуга, Рибъл, на Дани Стела Симеонова за участието в тази пресконференция. Благодаря и на вас. Само да напомня, че днес Лудогорец играе последната си контрола преди старта на пролетния дял първенството. В 4 часа тук в Разград, на терен 1 на футболната академия, тимът посреща Спартак Варна. Контролата е открита за медии, за фенове, които притежават зелен сертификат за COVID. Чакваме ви там. Благодаря.